Жертвите в Киев са най-малко три, поне 8 души са ранени, след като висок жилищен блок беше поразен от отломките на свалена руска ракета. В горните етажи се е разразил пожар. В этот момент, вот этот взрыв. Чух шум като от самолет, посред нощ и в един момент взрив. И тръгнаха пламъци отгоре от 18-я етаж. Всичко гореше, беше страшно. Не можехме да отворим вратата, спасителите ни помогнаха. Не, жилището ми не е пострадало. Но ето какво е станало с колата. Общо под прицел са били най-малко 5 области в Украина. Украинските военни казаха, че противовъздушната отбрана е унищожила 41 от над 50 крилати ракети, изстреляни от Русия. Има разрушени сгради и ранени хора и в Днепропетровска област. Експлозии имаше и в Харков, и в други градове.